Ричард и Джил Класби са от Кембридж. Идват в България на почивка. Търсихме много евтина почивка в България. Дойдохме в Слънчев бряг, но не ни хареса много там. Затова си взехме кола и пътувахме из България. Тогава се влюбихме в нея, защото е много красива страна и взехме решение да дойдем да живеем тук. Дошли да живеят в Брягово преди 8 години. Първо много ни хареса Маджарово. Исках да живея там, но срещнахме англичанин, който живее в Брягово и ни каза, че ще имаме проблеми, ако живеем в Маджарово, защото е много далече от града. Каза, елате в моето село. Джил и Ричард са пенсионери. Тя помага в лагера за бежанци в Харманли, където организира игрално училище за деца. Той е писател, пише кратки истории за електронни издания и книги. Любимото им занимание е да пътуват. Казват, че много обичат природата и да наблюдават птиците. Много сме обикаляли из България. Много обичаме този район, защото можем да посещаваме Турция и Гърция. Купихме си специални карти за посещения, с които да изследваме Хасково и региона. Ходихме до Велико Търново, следващата ни дестинация е Седемте руски езера. Природата около Кърджали също много ни харесва. Обмисляме дори да се качим на влак и да обикаляме. Ще бъде много интересно. Относно Брекзит са категорични. Ние гласувахме против Брекзит и не го искахме. Смятаме, че е огромна грешка. Брекзит може да създаде като цяло проблеми на Европейския съюз, защото ако Великобритания се представи много добре в следващите години и други страни могат да решат да го напуснат. Според мен, загубата няма да е катастрофална и да нанесе някаква огромна вреда на съюза. Англия е уникална държава, защото се намира на остров и винаги е била самостоятелна. Даже смятам, че Англия бе като пречка за Европейския съюз, защото нямаше желание да бъде там. Сега ще помогнем на съюза да се развива по-лесно. Много европейци вече напуснаха Англия и започнаха да се прибират в страните си и сега е трудно да се намери работна ръка. Ричард и Джил обаче нямат никакво намерение да се завърнат в родината си, въпреки че това са сторили други три семейства, които имат къщи в селото. No. No. През лятото Ричард отглежда домати в градината, но главно пазаруват от пазара в Харманли. Казват, че в България качеството на всички зеленчуци е много добро. Много харесваме българската храна. Много обичам лютеница. I love lutenica. Да, правим си домашна лютеница, но и си купуваме. Ходим и на местни ресторанти, за да пробваме българската храна. Лютеницата и шопската салата са страхотни. Сирене, мед, всичко, което може да се намери на пазара в Хармали и което се отглежда в района е много вкусно. Двамата се интересуват от новините, които следят главно в интернет. Смятат, че българският е труден, но искат да го научат. И въпреки, че от години са в България, все още не го говорят, защото не им се налага да общуват ежедневно с българи. Няма нищо.